прави една снимка. Затварят. Да, чакай. Това ще е една спирала, по която астралното тяло се изкачва към отвъдното. А, пребий се. Пребий се цялата погребена и тебе утре, разбираш. Това въпрос не ми дава мира. Кой е въпрос? Ми, какво искаше да ми каже майка ти? Ало, другарю, чувате ли ме? Трябва да ви предам важно съобщение. Валето ми звъни по телефон. Ей, какво каза? Мъртвите няма как да се обажат по телефона на живите. Случай в Чикаго. Връщаме се. Абе, как ще се връщаме, бе? Не мога да се връщаме. Чакай малко, спри, бе, човек! Таско! Какво правиш, бе? Колега! Какво правиш, бе? Ето ви, спокойно! Извинявайте, ще ви ги върна! Не страшно, не страшно! Презор! Срещу смърта! Скоро! Часът ще удари!